Господин Новаков, повода за днешния разговор е решение на Върховния административен съд за пречиствателната станция в Сопот. Тъй като гражданите не са длъжни да разбират нито от съдебни решения, нито от оперативни програми, моля ви просто да обясните какво значи това решение. Сопот има да дава пари, Сопот има да взима пари или Сопот получи урок по това как се работи по оперативни програми? Ами вижте, въпросът ви състои от три въпроса. Само ще кажа, че Върховният административен съд, която е последна инстанция, на 11.2 публикува едно решение и на 15.2 тази година публикува друго решение. Ще го обясня по-простичко за масовите, за масовите българи, масовия съпотенец. Едното решение е така нареченото дело за водопровода и наложените корекции и сумите, които трябва да се възстановят на оперативна програма околна среда, които по това решение са 120 000 гробници, 50 000 лихви. А другото решение ще се позова на цифрите, които госпожа Стоянка Атанасова в предизборната кампания 2019 каза, че община Сопот за пречиствателната станция ще трябва да върне близо 2 милиона лева. Това е окончателно решение. Този акт остава в сила решението на Старозагорският административен съд. Сега тук важното е кое да се каже. Ние обжаваме и двата акта на оперативната програма околна среда. Госпожа Атанасова в нейното интервю предвещава някаква загуба, но държа да подчертая, че ние на Старозагорския административен съд спечелихме и двете дела. Не мога да се дам обяснение защо Върховния административен съд, след като един път бяхме изгубили в Стара Загора и с тяхно решение върна двете дела отново с излишни указания какво да се направи на Старозагорския съд и Старозагорския административен съд ги реши положително за община Сопот тези две дела. Сега аз не мога да разбера защо същия Върховен съд едното дело отменя решението на Старозагорския съд, а другото дело за голямата сума е в полза на община Сопот. Цели за пречиствателната станция нещата са изчистени. Няма еднозначно решение. Имаме тактика как да решим тези 170 000 за водопровода. Това не е толкова фатално. Но за сега ще го оставя малко, защото все пак това става въпрос за интересите на община Сопот. Но така или иначе, когато казахте във вашия въпрос, това как се работи по проекта и така нататък, първо за тези решения искам да благодаря специално на адвокат Германов, който отскоро стана съдия. Изключително добра подготовка, добра икономическа, добра юридическа визия. Също искам да благодаря на госпожа Клина, че Мингирова, нашата шефка на отдел икономическо развитие, която 6 месеца с нея успяхме това, което отказаха и самата госпожа Стоянка Атанасова и бившият бюджетар, сегашен председател на общинския съвет госпожа Пенева да ми помогна да стисне, защото знаете, Сопот беше тотален организационен всякакъв хаос. Няма да пропусна да благодаря на нашия щат юрисконсулт Кърчев. Това е готово за учебник, между другото, това решение, как се спестяват пари за един град. Когато казахте за вашия въпрос, как се работи пак да се върнем по оперативни програми, искам да подчертая, че много обидно ми е ставало госпожа Стоянка Танасова в това интервю, споделя някакъв заем, как те са го били издействани, на колко вървяло в общината. Само да кажа, че община Сопот по времето на господин Личев се реализира няколко от така наречени европроекта. Единият европроект е административен капацитет, просто са откраднати едни 400 000. Срамота ми е да ви обясня за какво става. Там има досъдебно производство, все още в специализираната прокуратура срещу тях. Вторият тяхен голям значим, който ние преди изборите не го знаехме, страхотни юридически казуси, изчезли Мариана Обретенова с прецедент за Министерството на регионалното развитие и благоустройство, за проект за така наречените котли в детските градини, които ги няма, 1,5 милиона. Искам да ви кажа, че сега дойде наскоро писмо за устойчивост на този проект. Ние сме дали на Общинския съвет. Там за момента претенциите, подобни като тези на оперативна програма околна среда, са около близо 300 000 към днешна дата. Там също се борим.
Този проект успях и да им го осъществува. За един месец успях да им осъществува всичките проекти и да им ги приключа. Дори и по така наречената пречиствателна станция и водопровод. Това е решението, което каза. За един месец успях да им ги направя. За котлите държа да ви кажа, че проектът е завършил 2012-2013 и какво са нотари, да излезе Стоянка Атанасова да обясни. Пречиствателната е завършена 2010 документално. Коя година сме в момента, точно има правим изолумите. По същата логика има и проекта за читалището, където 500 хиляди на другия ден е протекал в покрива. Така че толкова на госпожа Атанасова, но като казах, че съм обиден, обидно ми е, че когато съм преговарял за въпроса на Сопот пари, един път заема 2400, когато някъде тя се съгласувала за господин Чехелно по комушистките, докато се пива да деча ракийката, на мен ме се налагаше да обикирам доста време в Министерството на финансите и благодаря между другото и на Горанов, и на господин Ананиев, и на всичките специалисти, които влизахме в последния контакт, да спасим общината. По-бълното ми е тук, че в този период, когато ти ходиш и преговаряш и когато правиш някакви дивиденти за града, тези, как да ги нарича, елементи или кречетава, али се опитват постоянно да обясняват както тя в нейното интервю 2019-та общината е вече банкротирала, общината ще такова. В момента общината е в едно съобразно тяхното контраст, ако може да направим, но добро състояние, няма ни разплатени сметки. Госпожа Атанасова, не знам по тяхните къде какви пари са били оставяли за господин Личев, но дори вземанията в нашата каса бяха блокирани от честието. И аз знам през кога е минало този град, само да я кажа за нея, да знаете, аз съм следил училищата. Ние си ги подаваме всеки месец. В момента, община Сопот по сметките, свободен паричен, с местни държавни дейности, местните са около 1,200 към днешна дата, държавните са около 600 хиляди. Тази община има 1,800 и разплатените са почти на нула. Все още мъничко остава на карма от близо милионния дълг, който ми бяха оставили. Но това интервю ще го използвам да ви кажа, че може да го заглавите и урок за бъдещи кандидат кметове. Значи, с опит ви гарантирам, че ще има още 30 години проблеми с тези недобре реализирани европейски проекти. Като пример ще дам котлите, където сега ще трябва да им оправим устойчивостта, да им търсят котлите. Къде са, що са и гражданите на Сопот ще трябва да го плащат тези котли. Но по-големият проблем е как ще им оправим устойчивостта на водопровода. Там в един ден, може би, защото спазваме европейските регламенти и държавата и общината, ние ще трябва да търсим близо 10 милиона, защото нито прилюдникът им работи. Нито проектът им е бил, проектът е направен като техническа част както трябва, дори проектанта мисля, че няма проектантска правоспособност. Бързакът е, например, при 3 дена преди дойдем да се закълни, и аз ходих да им търся пари, да им ги оправим и да им ги разплащам и да им ги ощувам, те даже си взимали хонорари за тези работи. Мисля, че отговорих на тези вашите въпроси. И стигаме до един философски въпрос, може би и с оглед на това, че наближават избори, вярно парламентарни, не са местни, но все пак отговорно ли е това поведение към гражданите? В този смисъл, госпожа Атанасова, която вие цитирахте, тя не е ли по смисъла на закона отговорно лице по тези проекти и по свършената или несвършената работа по тях и доколко помага за развитието на града такова едно поведение по време на избори да се ходи по телевизионни студия или да се правят интервюта в други медии, в които да се плюят всички предишни? Вижте сега, значи аз на госпожа Стоянка Атанасова, за разлика от нея, хода пиша по собствените улици. Да ги разделим нещата законно. Значи те имат достатъчно досъдебно производство в специализираната прокуратура. За жалост, прокуратурата малко по-бавничко работи. На моменти получават някакви откази за образуване на дело, така да се каже. Но като обжаваме специализирания съд, гледам, че съдът го връща обратно на прокуратурата. Там мога да дам примери с лифта, паркинга на лифта и така нататък, но нека да не ви обяснявам всички неща. Пак как поведението постоянно да... Какво значи да си била главен служител на общината,
нейният съпруг е бил управител на фирмата Точищата, която остая на града, не на мен. На града милион и сто задължения към фирмата и към сметището от такси. В същото време нейният съпруг с неговата фирма е направил поне 20 капитала ремонта, които нито един не е качествен. И тя като главен счетоводител му го разпитва, разписва фактурите и платежните и питам аз какъв е интересът на града и вие това, което може би искате да напитате, да тръгнеш ти в телевизионно студио да предрешаваш дело, което го спечели. Аз сега ще ви прекъсна, защото ето и вие цитирате неща, свързани с нейното семейно положение, с това какви отношения е имал мъжът. Не те са и Стоянка Танасова, професионалната визитка, коя е тя, че тя на мен ще ми даде оценка. Но разберете ме правилно, така, от гледна точка на зрителя, не слушателя, нещата придобиват един много личен характер. И някой може да каже, еми ето, Новаков и Атанасова пак се карат публично. Не. Значи те са ми забавни. Първо, на Новаков професионалната му визитка е много по-добра от тях. Второ, аз съм влезнал в общината, съм имал някакви доходи и собственост. При разликата между Мораков и Стоянка Танасова и Веселина Личев е следната. Те, когато са влезнали в общината, са почнали да притежават собственост. Но на мен ми се иска, пак ще ви прекъсна, значи на мен ми се иска разговора да се води за неща, които касаят супутненци. Супутненци няма да променят битието си, като разберат или не разберат за имотното състояние на госпожа Танасова, например. Супутненци обаче пряко ги интересува ето това решение, което вие показахте. Еми пряко факта, 2 милиона ги спестихме на дедър. Точно така. Това е, точно с пречислателната станция. Сега идеята е как, пак казах, имаме стратегия, как и тези 170 хиляди, които пак заради тяхната ни кадърност по този водопровод, да ги спестим стъпка по стъпка. Сега по-нататък града трябва да мисли как ще поеми котли, защото тя са реализирали котли в детските градини и не работят. И Кел Фредът, че има досъдебно производство и те реално или късно може би ще влезат в затвора. Аз на господин Личев това съм го обещал, но това няма да върне котлите в детските градини. И трябва да кажа, че може би сега не е момента, но един от третите от фонд факт в това цялото нея на интервю при журналистката Гешина, което каза, на следващия етап ще обясня да кое за тук и земята и кредити и приквилихвани проценти. Но ги изчаквам и от сега да използвам случая до вашата камера, че от другата седмица, всяка среда ще бъда на площада и ще си говорим по всички теми с нашите съграждани. Така че това ми мама да изпестихме това, което тя ми беше обречена на тези дела. Но питам аз, питате ли ви през това време, колко, пак казах, административна, финансова и юридическа обосновка трябва по делата и някой ми реплия за кмет, толкова го питаш за какво отива. Той три мандата беше и остави какво трябва и Стоянка Танасова е излязла да предрешава изхода на дело, което не е така. Очаквате ли още такива капани за в бъдеще? Доста капаните, аз да ви казах, че това интервю може да бъде урок за кандидат кметове, защото след 2 години ще дойде кандидат-кметска кампания и ще ми говорят за красоти рози и въртовръзки, но защото ти първо ще има проблем с водопровода, 170 хиляди не са проблем. Проблема ще бъде, когато трябва устойчивостта, както пътите, а там съм убеден, че ни е по-малко 10 милиона лева, ще трябва през това време. Как ще се оправя? Това говоря от 4 години на общински съвети и на граждани. Така че, аз съм уморял, доста уморал съм на трупа. Града е в добро юридическо състояние, в добро финансово състояние, но друго имам на предвид местните политици, че пред сопът посъдат огромни проблеми, както в инфраструктурата, така и в финансите. Така че не казвам, че ние сме най-добрите, но фактите са такива. Дела, които водиш с държавата, с оперативна програма околна среда, да ги предрешаваш ти в името на някакъв политически избор просто. И само още нещо, просто искам да много разберат супутненци в едно изречение. Откъде е програма за пречислателната станция? Общината дължи 2 милиона на фирмата изпълнител. Има подписан договор с фирмата изпълнител, че когато едва дойдат парите от фонд, от програма Околна среда, тогава ще разплатят на фирмата. В един момент господин Личев, за който съм пуснал сигнал на специализираната прокуратура, изменя този договор и прави едно споразумение, че фирмата вече дължи, общината дължи пари на фирмата. Те осъждат общината и представете си, Томислав Дълчев и Гласов, ако беше взимал 2 милиона безлихвени заеми от държавата и ги беше разплатил,
По пречиствателната станция общината реално до момента е взимала 8 милиона и градът с опътненци платиха още 8 милиона. Още 8 милиона. Така че всичките им проекти са на това. И да спрат да спекулират, че тази корекция не била наложена. Напротив, корекцията е наложена. Те са спечелили едно единствено дело на Камски районен съд на административен съд Пловдив за личен акт на господин Личев от 500 лева. Така че малко темата с това лъжи, като се повторят, нали, стават истина, добре върви, но ще ги моля най-накрая да се спре тази спекулация. Просто трябва да тогава да вземат един безлихвен заем, като толкова искат да платят на фирмата, да не говорим, че по договорите въобще не са нужда да плащат на фирмата. И господин Личев е изменил договора за обществена поръчка. Най-вероятно не е станало, за да услужи на сухопътници. Защото там е защитен интерес на частния субект. Да не ви казвам какъв е договора с фирмата изпълнител по водопровода. Единствено можем да вземем Българска търговска промишлена палата и в момента прецизираме и дело търговство, както и последната жалба на господин Личев, която съм му обещал за водопровода, защото там положенията са огромни за него. Огромни. Над 10 милиона са още стигнат. Така че толкова потенциално. Добре. Благодаря ви за този разговор. Все пак бих искала накрая да изведем изречението. Към момента 2 милиона лева са спестени. Да, поне за това госпожа Атанасова обясняваше, че 2 милиона тегнат на града. Ето по решението на Върховния административен съд, което казва, че потвърждава решението на Старозагорския административен съд с оперативна програма околна среда. Така че, като пишат решението, другите трябва да мълчат. Благодаря. Благодаря.